Първи дубъл. Втори дубъл. Четвърти дубъл. Казвам се Галина Лалева, в Next ми казват Гали Лалева. От колко време си част от екипа на Next? От далечната 2019. Как започна работа тук? Абсолютно случайно започнах, не знаех изобщо къде отивам, и за какво става въпрос, не знаех дори какво е камион, тук научих. Разкажи интересна случка от работата. Човек искаше да превозим личния му багаж, плюс личната му козичка, като домашен любимец. Какви хобита имаш? Любимото ми хоби е да се занимавам с кучето ми Ноче. Така му е името. Означава нощ, на испански. Принц Ноче, защото се гледа като принц и ходи на изложби за красота. И има медали и купи. Кой отбор ще победи на космическите игри? Да се надяваме да ни канят. Предизвикай някой от колегите да застане пред камерата. Предизвиквам Белон. Пак ли за козата? Нали козата имаме вече?